Здравейте, аз съм Милица, а това е моята котка Марта. Тя в момента яде кокале. Ето я. Марта, кажи здрасти на феновете. Яш. Аз ще отирам да видя малките че. Сега ще видим нейните мънички котенца. Те са много сладки. Ето ги. Те са се струпали на различни групички. Ще ви покажа и двете групички. Първата групичка, ето ги. Мац, писи. Те ме гледат другите. Мац, писи. Мац, писи. Мац, писи. И това са малките на Марта. Още не знам как да ги кръстя, защото не знам дали съм момче или момиче. Сега отивам при Марта. Марта! Тя още яде кокале. Сега ще отида да ви покажа едни мънички, ако са там. Там има котки. Да увелича. Ето ги. Сега ще избягат. Както знаем. Няма да ви направя зло. Искам само да ви снимам. Това са котките, които са много срамежливи, вижте. Отида до нея. Тя ще избяга. И тази котка. Много са срамежливи. Кама имаше малки котенца, не знам. Сега ще проверим. Те бяха на другия ъгъл, но един Мони каза, че майката ги преместила тук. Няма ги тук. Чайка има. Има чайка. Няма да й обличам вниманието. Само ще доближа. Ще се доближа и ще я снимам. Ето я. Може да излети. Излетя. Марта. Това мила. Здрасти, Марта. Още ли ядеш? О, да, може да са тук малките я. Да видим. Няма ги. Марта, благодари ми, че те спасих от тази чайка. Искам да ми благодариш, Марта. Това е бащата. Това е бащата. Пс. Вижте как се търкаля. Той е бащата на малките, на Марта.
Какво гледаш, миличък? Аз май те познавам. Ти си онзи. Ти си онзи, дето... Спомням си ти. Ти беше много малко котенце. Когато те намерих. И още си сладък. Искаш ли да играем? Чакайте да не се клонка. Не. Не бягай. Пс-пс. Избягай. Здрасти. Чайката и другите са там. Да увелича гаргата. Чайката има. Да видим какво ще стане. Хвани я, убий я. Марта, убий я. Убий чайката. Убий я. Оле, още чайки се събраха. Марта, не й позволявай.
Пише тук чайки. Махай се. Отка, аз съм. Пс, пс, пс. Иванюка, аз ще мачка. Чакай, Марта, трябва да взема на този мъжки на парченце, че няма да престане да се оплаква. Пс, пс. Дай малко парченцето. Дай го. Пс, пс, пс. Отка. Пс, пс, пс. Пс, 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 пс. Ето, храна. Тръгна. Няма значение. Кира при маките.